Здравейте, днес ще играем на Гешо с моя приятел Еми. Да. Емо, тук ли си? Да, бе. Дай рейди. Колко рунда искаш да играм на Гешо? 5. Окей, до 5. Ако станат някакви много къс, ще играем 2 на 3 повече. Когато поставям на само 3%. Съждо. Аз без стартвам автоматично да има, ако искаш ми да ви. На колко процент ти? Сита. Инфо, признак, что много. Така боя на кеф. Не знам що. А, то да вреди сме. Било да яко. Бъртка, добре. Аз никога преди съм онлайн, не съм играл Гешо, казваш. Иначе, какво казваш? Джойна ли? Джойна ли? Ще се чирвам, бе. Ще отлично. Идваш ли? Ало. На колко процента ти? О, не мога. Матото, той за 10 минути ще стане... Чакай, ще видя опциите. Защото това... Защото са букнати. Аз нямам интернет. Какво нямаш? На колко процента ти е? На 100. Завежда човека. Десет минути ще мине да бъде. За ако ще паднеш от го... да джойна. Аз... Защо? Да. Ресна такава. Ресна but better work next time. Join. Аз съм... Кое избираш? Кое избираш? Ей, това аз избирам. Кое искаш? Ей, това. С Сайрана. Сега също ли трябва да избера като тебе? Ако искаш да съм с това. Добре, ти искаш с кирките. Я избери моите. И следващия рунд ти ще избираш. Не. Сега ако не спаднат кирки, следващия рунд аз избирам. Това първия рунд си избираш, когато си искаш. С кое сме? С кирки.
Кой е първи? Аз? Добре, питаме някакъв въпрос. Коя Ти не? ме ремонтирката къв цвят е? Къв цвят е кирката? Не бе, не такъв въпрос. Не, просто ме питай на гласа и така, не това. Питай ме. Ама какво те питам? Кирката ми примерно какви цветове има. И аз ще отговоря. И ми питай епик краткост ли? Такива работи ме питай. Ще свърши времето бързо. Епик крапус. Епик ли? Епик краткост ли ми е, да. Епик ми. Ама епик ли ти? Да, епик ми. Има ли светлинки на нея? Не, само един въпрос. Епик е. Само един въпрос. Махаш кирките, които мислиш, че не са. Махаш кирките, които мислиш, че не са. Ама откъде? Цъкаш просто, цъкаш бутона за стреляне. На което искаш да махнеш. Чакай. Ама от моите ли или от твоите? От твоите. Свърши времето, само е ред. Казвай въпрос. Аз ще да... Твоята кирка... с коя буква започва? Нямаме право да се задаваме един същи въпрос. С коя буква ти започва? Чакай. Отстрани, брат, ей тук ти е. Аз не я виждам. Не знам, що не я виждам. С. Да. Започва. Нямаме право да се задаваме един същи въпрос. Чакай. Що с не гледам? Мале. Със нали? Старланд. Не, май. Като тя. Не бе, не ми казвай. Просто да final guess. Свърши ти време. Нали със С, бе? Нали със С започва? Да. Избери това за скучно. С Р започва. С Р започва, Рейнбо. Всяко аз съм първи. Не, аз съм. Кажи твоите райнчика. Има ли... човече? Мисля, има ли някакво човек на него? Примерно, има ли дракон, пингвин? Няма такова. Не. Ти ме излъга, нямаш право да лъжеш. Не започва с Р започва. Това няма иначе сега такова. Не, може да задаме. Един за ширунта може да задаме един същи въпрос. Сега аз се питах има ли такова животно, ти няма как да не зададеш. Ти мога ми зададеш, няма ли такова животно? Няма ли такова животно, аз ще отговоря. Мога да задаваш за обратното на въпрос. Като цяло. Може да даш обратното на въпроса на човека, ама не мога да даш абсолютно същия. Сега интернет. Давай сега ти си. Задаваш въпрос. Добре. Любима ли ти е тази раничка, която имаш? Да. Една от любимите. Не ми е най-любимата, но... Имаш ли я? Не. Също път сме един много добър въпрос. Чакай. Трябва да махнеш тия, които мислиш, че не са. Имаш 50-60 секунди. 50 има. Шоу. Кажи когато си готов. Когато си готов, ти да... И тук цъкни Enter. Цъкни Enter. Цъкни Enter. Тук пише Enter, но цъкни го.
Да, сега, твоите раничка, има ли си скин? Като цяло. На скин ли е или не е на скин? Не е на скин. Не е на скин. Она е кръглата с като при телепорта е на галаксията, да знаеш. Това не е на скин. Не. Това е на скин. Това е на скин. Това е на скин. Това е на скин. Не, това не е на скин. Това е на скин. Чекай. Сега ти мога да питаш дали съм ти дали си ми оцелял кирката. Може да не? Раничката дали си ми оцелял? Да. Дали ти си ми оцелял раничката? Ти мога да ми питаш, сега си твой ред. Само питай въпрос. Не си ми оцелял. Не бе, говоря за тебе, сега е твой ред. Това 60 секунди вече. Твой ред, бе. И какво да направя? Питай ме някакъв въпрос по същия начин. И така обратно всеки ден. Добре, твоята раничка черна ли? Да. Не, сега взимаш онда. Не имат вечерне. Раничката, мога да ти кажа, може ли да ти кажа каква е? Каква? На Black Knight Shield. Да. Black Knight Shield ти е. Да, сега ела тук, цъкни Final Guess. Ела. Цъкни Final Guess и удари картата, която мислиш, че ми е. Ето тук цъкаш Final Guess и цъкаш картата, която... цъкаш трибан блинга, който мислиш, че ми е. Просто го удираш, сна. Панкет? Добре. Танците, ако искаш. Аз съм на танците. Не ти кое искаш? Дано ми се падне тек да ел. Да бе, брат, какво е това? Да бе, брат, ама няма так да ел. Сега е твой ред, казвай въпрос. Какво? Казвай въпрос. Добре, твоят танц, кой сезон е? Чакай. Чаптъп 4 сезон 3. Не, Чаптър 5 сезон 1. Чаптър 5 сезон 2. Чаптър 5 сезон 2. Така. Не съм много добър въпрос. Опа. Бе, защо не мога да се отбежа? Шатоски. Моля! Главата му е бяла. Не е бяла държа. Но е по-бяла от него. Като цяло. Добре, готово. Бля, чакай. Това какво е? Добре, това... Добре, ще ти подскажа. Махнал си ме. Я кажи твоя нов Battle Pass. Мисля, кажи ми от кво е. От кое струва? От Battle Pass от кво е? Кое струва? Кое струва? Чакай аз да се отближа, защото аз не ги виждам отдалеч. Аз моят танц го виждам. Не, това е така странно. Дай 5 смисъл, дай 5 quest. Добре, от quest за това Battle Pass. Това не е Battle Pass. Ела, ние това за малко. Виж. Чакай, ела ти ние това. Така само да видя какво. Това е твоето. Не. Това е твоето. Почне го ми. От quest, като това да не бъде забори до quest. Твоето е текдел. Не е текдел. Само да мога ти кажа, че си го оцелял. Не, това ще чакай, това в Battle Pass, да го имам Battle Pass. От тук съм го оцелил. Какво ще кажем, че от костюма?
Да, оцелил си го. Шоп. Батъл Ама пас. чакай бе. Такова. Същото пласкане. Твоят... От квестове ли? Да, от квестове. От квестове? И си го оцелил. Как съм го оцелил? Така, я да видим това. Виж са, така дигаш, което мислиш, че не е. Което мислиш, че не ми е. От квестове ми е. Това е от Battle Pass. Ще помагам, това е от Battle Pass. Това не е от Battle Pass, това е от квестове. Също. Това е Battle Pass, това е от квестове. Не, това не е Battle Pass. Да, това е от квестове, това са бързи квестове. Това са бързи квестове. Да инако. Това не е квестове. Тук има само един квест. Това май. Не, дефолта също са бърза квест. Ма ти какъв въпрос ми зададе? Дали от квестове твой? Ама нямаш право такъв въпрос. Трябва да ми кажеш, не е ли от квестове? А ти как ме пита, бе? Ти нямаш право да ми задаваш един и същи въпрос. Имаш право да дадеш обратното на въпроса. Няма ли такова от квестове? Да, това е създателно на мапа. Шит, са. Кой ти иска? Кажи твоето... Да. Твоето OG ли? Твоето OG ли? Виж, това е OG. Това е OG. И това е OG, защото е много старо. Защото той е много да го взема, можеш да го вземеш много давно. Това ти го дава като първи сезон. OG ли? Не е OG. Не е OG. Това. Оцелил ли съм ти го? Оцелил ли съм ти го? Не. Окей. Според мен Виктор го уял. След това е ред. Имаш 80 секунди. Какво така? Оцелил ли съм ти го? Също бъде. Не. Защо ми задаваш ли въпрос или не? Не знам. А сега оцелил ли съм ти го? Май да. Не си. Не знаеш. Лъжеш. Аз съм таковал всички. Не си ми го оцелил. Казах, че не съм ми го оцелил. Аз съм таковал всички. Да, лъжеш. Не си ми го оцелил. Аз съм таковал всички. Няма как да не съм ти го оцелил. Ти лъжеш, аз се знаех. Какво? Не съм ти го оцелил. Да. Не си ми го оцелил. Ама аз всичките съм ги написал. Да, не си го оцелил. Не. Всичките го няма твоето. Има го. Казах, че не си го оцелил. Има го. Само е ред. Може не е лъжа, бе, брат. Всичките. Има го. Сега ми кажи. Твоето... Такова. Твоето за Виктор Роял ли? Не. Аз поставя какъв е с... Ти в момента ги правиш на рандом, да знаеш. Нацелил ли съм го? Не си го нацелил. Това не е моето. Това не е моето. Киса не е моето.
Сега си го оцелил, мец. Няма го. Сега трябва директора... Нямаш право. Добре, имаш право. Не. Оцелил, да си не го оцелил, да. Пак не си ми го оцелил. Ентер. Защо? Аха. Кажи ми твоите скромките ли? Не. Май файна. Оцелил ли съм го? Не. Добре, лъжеш. Защо ме излага? За? Каза ми, че не съм го оцелил. И го има. Ами няма как да ти кажа, че си го оцелил. То беше само Виктор и Рояла. И едни друго ти казваше Виктор и Рояла. Бате, аз те питах Виктор и Рояла ли е? Няма как да ти кажа да. Аре да приключваме. Дай още две. Не. Развали ми видеото. Това ще е от видеото. Чао.